Любовта е ключът към всичко, мислеше Диена. Любовта е магията, с която ще привлечем един воин да защитава нашата кауза. Погледът ти продължи да се рее и срещна планетата на небесния владетел. Но символът на кралската власт е на юг. Изведнъж пред духовния й взор се занизаха образи на мраморни колонади, позлатени двери, шествия и хора, много повече, отколкото бе виждала някога на едно място. Дали това не беше Рим? Обхватът на зрението й се разшири. Сега можеше да види щандарта с златната фигура на римския орел, начало на един легион, който се насочваше към храм от бял мрамор. На стъпалата на храма се бе изправила дребна фигура, потънала в диплите на императорски пурпур, и очакваше войните, за да ги приветства. Зрелището бе великолепно, но и беше чуждо. Стори се невероятно, че тези хора биха могли да се интересуват от проблемите и неволите на Британия, далеч в най-затънтените покрайнини на империята. Нека орелът се грижи за своите, а ние трябва да призовем дракона, за да закриля своя народ, както е било и преди. Още докато тази мисъл прекосяваше съзнанието й, звездната фигура на дракона се превърна в змия, която засвети с всички цветове на дъгата и се плъзна по небосвода на север. Великолепието на небесните светлини бе зашеметяващо. Диена се почувства в смука напротив волята си във водовъртеж от видения, които не можеше нито да спре, нито да овладее. Различните цветове добиха формата на облаци, литнали по вятъра над бурно море. Вятърът виеше така силно, че заглушаваше всички останали звуци. Потоците на силата, които водеха нейния дух в полета му над земята, се изгубиха в преплетените енергии. Необходимо и без свръхчовешко усилие на волята, за да надделее ужаса от дълбочините, да си наложи да престане да се съпротивлява на бурята и да потърси ритъма, скрит в дисонанса на звуците. По морето се люшкаха кораби, понесени от бурния вятър, те бяха по-незащитени от природните стихии от нейния дух, защото бяха направени от дърво и конопени въжета, защото екипажите им бяха от плът и кръв. Духът на Диена се понесе по вятъра към най-големия кораб. Сега, отблизо, можеше да види как гребците напрягат последни сили, за да движат веслата. Бурята ги тласкаше и въртеше във всички посоки и вече никой не знаеше къде се намира спасителният бряг. Само един мъж стоеше на палубата непоклатим като скала, той не трепваше въпреки невероятно силното накланяне на кораба, сякаш краката му бяха заковани за дъските. Човекът бе среден на ръст, мускулест, едроглав, с огромен гръден кош. От дъжда русата му коса бе залепнала за черепа. Но и той се взираше тревожно във вълните, като останалите от екипажа. Диена си наложи да се издигне нагоре, да слее духа си с духа на бурята. Сега виждаше скали, издадени далеч навътре в морето, виждаше как вълните се разбиват на пяна в озъбените остриета на камъните в подножието им. Зад тях имаше по-спокойна вода. През проливния дъжд се виждаха бледите очертания на бряг и слаби светлинки, които идеха от някакви постройки по него. Водена първоначално от съчувствие, Диена отново затърси командира на кораба. Но когато пак наближи, можа да почувства силата на този човек, осъзна, че духът му е несломим. Дали това не бе водачът, когато търсеше? Започна да поема в себе си част от енергията на бурята, така придобиваше осезаема и за човешки очи форма. Забулена в бяло, женската фигура се плъзна по бурните вълни. Един от моряците извика, след миг всички гледаха натам, където сочеше той. Диена посочи с призрачна ръка към брега. Ето там, не виждате ли? Ето я, върви. Сега викаше морякът от наблюдателницата. Жена, облечена в бяло, върви по водата. Вятърът блъскаше с мощната си ръка огромни вълни, които се стоварваха с грохот върху корабите. Ескадрата, потеглила за Добрис, се беше разпиляла. Марк Аврелий и Музий Каразий, адмиралът, под чието командване бяха корабите, се опря по-здраво на перилата на палубата на Херкулес и избърса водните пръски от очите си, за да вижда по-ясно. Задръж! Крещеше с все сила Елии,
капитанът на кораба. Гледайте за рифове, а не подир морската пяна. Зад кораба се надигаше вълна, висока колкото къща. Гладкият и връх заблестя на луната, която в този миг проби облаците. Палубата се наклони, защото корабът почти легна на една страна. Веслата от другата стърчаха също като крачета на бръмбър, паднал по гръб. Разнесе се страшният пукот на дърво, останалите весла, загребали дълбоко, не издържаха на напрежението и започваха да се чупят едно по едно. О, Нептун! Извика отчаяно Елии, докато корабът трепереше и скърцаше от усилието да се изправи. Още една такава вълна и ще потънем. Карази и кимна. Никой не бе очаквал такава буря през този сезон. Бяха отплавали от Гезория към Призори. Надяваха се да успеят да прекусят канала в най-тясната му част и да се доберат още вечерта до Добрис. Адската буря връхлетя из невиделица. Вече бяха много по-назапад от първоначалното си предназначение и само боговете биха могли да ги насочат към сигурно пристанище. Боговете. Или онова привидение, което бе видял морякът от наблюдателницата. Адмиралът се взрява вълните. Не беше ли това наистина бяла фигура, или просто лунни лъчи играеха по вълните? Адмирале, една тъмна фигура се насочи към него, залитайки, и Карази и разпозна Хортатора, човекът още държеше в ръце чука, с който определяше ритъма на гребците. Шест весла станаха на трески. Двама от гребците излязоха от строя с счупени ръце. Наоколо моряците мърмореха. В гласовете им се долавяше все по-ясно надигащата се паника. Боговете ни изоставят. Нищо подобно, пратили са ни водач. Мълчете. Гласът на Карази и преряза мърморенето като с нож. Той се обърна към капитана. Общото командване на ескадрата бе поверено нему, ако, разбира се, някой от корабите изобщо оцелееше, но Херкулес бе под прякото командване на Елии. Капитане, каза той тихо, в тази буря веслата не ни вършат никаква работа, но успокои ли се морето, ще имаме нужда от баланс на кораба. Айлии примигна, сетне в погледа му просветна разбиране. Кажи на надзирателя да размести гребците така, че да са по-равно от към двата борда, и да нареди да приберат веслата. Карази и отново погледна към бушуващите вълни. В този миг видя същото, което бе видял преди малко морякът от наблюдателницата, женска фигура, облечена в бяло. Тя изглеждаше разтревожена, очевидно не за себе си, защото босите и крака се плъзгаха по някакво чудо малко над повърхността на водата. Очите й, изпълнени с отчаяна молба, срещнаха неговите, и тя започна да сочи на запад. Една вълна се издигна и се разби около жената, и сякаш я погълна. Адмиралът примижа. Ако това не бе игра на лунната светлина, то значи бе видял някакъв дух, и той очевидно бе добронамерен. За всеки човек идва мигът да рискува всичко наведнъж, каза си Карази и извика. Кажи на кормчията да обърне към брега, така, че да се движим пред вятъра. Но нали ще се разбием в крайбрежните скали? Може и да се разбием, но аз мисля, че толкова на запад брегът е по-различен. Във всички случаи по-добре да се разбием, отколкото да се обърнем, а това ще стане със сигурност след втора вълна като предишната. Карази и бе отраснал по тинестите брегове на Ренус. Колко гостоприемно му се струваше сега крайбрежието на Белгика в сравнение с това развилняло се море. Ренус, латинското наименование на река Рейн. Корабът се люлееше и подскачаше под нозете му, но промяната в курса направи движенията му малко по-предсказуеми. Сега той се носеше бързо по вълните, пласкани от вятъра. Всеки път, когато носът се килнеше надолу, Карази се чудеше дали изобщо ще се издигнат отново, но още в същия миг следващата вълна ги поемаше, обливаше дървената фигура на носа и се стичаше като водопад по бронзовия таран отдолу. Продължавай още малко в същата посока, каза той на кормчията.
Единствено боговете знаеха къде се намират в момента, но лунната светлина му възвърнала ориентацията за посоките, и ако видението не го бе излагало, можеха да намерят пристан някъде по протежение на британския бряг. Сега вече минаваха напряко през вълните и люлеенето понамаля. Въпреки това от време на време някоя вълна, движеща се напряко на останалите, успяваше да ги залее. Половината моряци вече бяха започнали да изгребват водата. Корабът трябваше наистина да разполага с силата на този, чието име носеше, за да оцелее до зазоряване. Но колкото и странно да беше, Каразий вече не изпитваше никакъв страх. Когато бе съвсем малък, една престаряла врачка от неговото племе, населяващо делтата на Ренус, му бе казала, че ще има велика съдба. До сега му се струваше, че да ръководи ескадра е достатъчно голямо постижение за последния от Менапиите, едно от по-незабележимите германски племена. Но ако видението действително им бе посочило сигурния път към брега, това би означавало нещо далеч по-значимо. Мъже с по-нисък произход от неговия се бяха добирали до императорския пурпур, но нито един от тях не бе командир на кораб. Адмиралът отново затърси с поглед бялата женска фигура. «Коя си ти? Какво искаш от мен?» викаше душата му. Но видението се бе стопило. Каразий виждаше единствено бялата пяна погребените на вълните, те ставаха все по-ниски, защото бурята отминаваше. Диерна дойде на себе си малко преди зазоряване. Луната бе залязла. Тежки облаци се носеха от юго-исток и скриваха звездите. Бурята? Значи не е било сън. Бурята бе истинска и всеки момент щеше да връхлети край брежието. Влажен вятър разпиляваше косите й. Болката в мускулите й напомни колко дълго е лежала неподвижно. Диерна потръпна. Внезапно се почувства много самотна. Но преди да сподели нещо с когото и да било, трябваше сама да си изясни образите, които се губеха в дълбините на видяното и щяха да повлияят на решенията и през идните месеци. Спомняше си ясно движението на звездите. Но споменът от последното видение бе съвсем разпокъсан, припомни си някакъв кораб, подмятен насам натам по бурното море, и един мъж. Диерна се обърна с лице към надигащата се буря. «Богиню, запази го жив, който и да е той!» прошепна тя умолително. Слънчевите лъчи тъкмо започваха да пробиват облаците над канала, да се отразяват в кафеникавите локви по брега и в сивите вълни, когато едно рибарче от Клаузентум, излязло да се порови в нещата, изнесени на брега от прибоя, се изправи стреснато и се втренчи отвъд смътните очертания на остров Вектис в откритото море. Кораб. Викът му бе подети от други. Хората ставаха все повече и повече, всички сочеха вълните, над които едно квадратно, подгизнало от солена вода корабно платно, наближаваше стремително брега. Силата на вятъра, който бе излязъл нощес, се бе почувствала и на сушата. Какъв ли бе корабът, оцелял след тази буря? Флагман, каза един, забелязал, че на всяко весло има по двама гребци. С адмирал на борда. Възкликна втори, забелязал трептящото на мачтата знаме. Кълна се в амфитрита, това е Херкулес. Завика един търговец, едър мъж, който винаги държеше да напомни, че в продължение на 20 години е служил в флота. През последните 2 години от службата бях кормчия на Херкулес в Добрис. Самият Каразий трябва да е на борда. Същият, който разби двата пиратски кораба преди месец? Да, същият, който не се грижи само да натъпче собствената си кесия, но да остане нещо, с което да напълним и нашите. Обричам едно агне на Бога, който го е спасил, продължи търговецът, защото, ако бе загинал, щеше да е голяма загуба за всички ни. В това време корабът зави бавно и тежко около Иктис, към доковете на Клаузентум. Търговци и рибари се стичаха към брега, а хората от близкото село, разбудени от виковете им, започнаха също да се присъединяват към тях. Херкулес прекара около седмица на сушата. Около него се суетяха дърводелци, които кърпеха пробойните.
Клаузентум бе малко пристанище, може би поправките не покриваха изискванията на военния флот, но все пак дърводелците явно си познаваха добре занаята. Каразий се възползва от възможността да поговори с местните магистрати, както и с търговците, които се намираха в града по това време. Опитваше се да намери някаква последователност в нападенията на пиратите. Но всички забелязаха, че ако не го търсеха по работа, той винаги тръгваше да се разхожда съвсем сам по брега. Челото му бе постоянно смръщено, сякаш нещо го озадачаваше, но никой не смееше да го попита какво бе то. В навечерието на пролетното равноденствие Каразий отново потегли към Гезориакум на борда на поправения Херкулес. Този път морето бе гладко като стъкло. На Авалон започваше и изпълнението на древните ритуали, с които честваха Белтейн. Те датираха действително от незапомнени времена, бяха се предавали от поколение на поколение още по времето, когато друидите стъпили за първи път на тези брегове. В подножието на Тор мучеше добитъкът, уплашен от накладения огън. Телери бе доволна, че щеше да пее с останалите девици при другия огън, онзи, който гореше на върха на свещения хълм. Приглади гънките на бялата си дреха и започна да следи с възхита грациозните движения на Диерна, която хвърляше ароматни треви в пламъците. Всеки жест на върховната жрица бе изпълнен с такава увереност и... Да, вдъхваше такова страхопочитание, че според Телери това можеше да се дължи единствено на дългогодишното повторение. Самата тя толкова късно бе започнала обучението си в служба на мистериите, че надали някога щеше да може да се движи тъй по време на ритуала, сякаш в самото движение се съдържаше заклинание. Долу прекарваха добитъка между огньовете, а хората измолваха благословията на боговете. Горе, навърха, редяха свещените слова, описваха как всичко на този свят преминава по своя ред, и светлината, и мракът. Пълната луна изтънява и нощта я поглъща, но тънкият и сребърен сърп се преражда отново и отново. Слънчевият цикъл продължаваше по-дълго и днешният ден, мигът на върховния възход, бе същевременно и началото на пътя към мрака. А сетне, в дълбините на зимния мрак, слънцето щеше да се роди отново.